бившия премиер Бойко Борисов. Близо 100 души са убити в сблъсъците на Армения и Азербайджан. Русия договори примирие. Нормално ще започне новата учебна година във всичките 192 училища в Пловдивска област. Само в 14 от тях ремонтите ще продължат, но това няма да попречи на учебния процес, заяви пред Радио Пловдив Антоанета Пакова, началник на регионалното управление.
/Пловдив. Пловдив. Парламентарни избори 2022. Предизборен диспут. Платена форма. Добър ден, уважаеми слушатели! Вие сте с Радио Пловдив. В следващите минути ще се проведе вторият платен диспут от предизборната кампания за изборите за народни представители на 2 октомври тази година. Тъй като заявката за участие е подала само една от партиите, регистрирала кандидатска листа за парламентарния вод, диспутът ще се проведе под формата на интервю. Темата е социалната политика и доходите, прозрачно разпределение на обществения ресурс, здравеопазване и образование, регионална политика, свързана с Пловдив. А гост в студиото е Манол Манолов от политическа партия Има такъв народ. Разговорът ще се излъчва и във Facebook страницата на Радио Пловдив. Добър ден! Добър ден! Да ви представя на нашите слушатели. Доцент доктор Манол Манолов е роден и живее в Пловдив. Той е психолог, преподавател по дисциплини, свързани с социалната психология в Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методий. Доскоро беше съветник на министъра на образованието Николай Денко в кабинета, избрано 47-то Народно събрание. Автор на 8 монографии, над 30 публикации, има и над 11 години опит в експертната работа с деца и семейства. Втори в листата на Има такъв народ за Пловдив град, след водача Гроздан Караджов. Още веднъж добре дошъл. Имате ли нещо да добавите към представянето, което направихме? Бяхте достатъчно изчерпателна, благодаря. Преминаваме към разговора. 20 минути имаме по регламент. Социална политика и доходи, твърде обширна тема, твърде важна. Тема, която присъства в предизборните програми на всяка една от партиите. Какви са акцентите, които може да представите и пред вашите избиратели в момента? Категорично социалната политика и доходите са проблем, който е водещ за политическа партия Има такъв народ. Още повече в контекста на това, че постоянно расте инфлацията, постоянно попадаме в различни кризи. Приоритет за нас ще бъде повишаване на покупателната способност на българина, не само в контекста на хората, които получават някакви доходи, а и пряко насочено към уязвимите групи. И справедливо разпределение на средствата, така че те да имат възможност и достъп не само до най-основните неща, но до и необходимото за това да могат да имат възможност за един качествен живот. Като казвате качествен живот, той е свързан с здравеопазването. Здравеопазването пък е свързано и с социалната система. Две години COVID-криза, с притеснения очакваме и началото на учебната година утре. Какво се случва в тази посока? Имате ли идеи? Как мислите? Всъщност, взаимовръзката между социалната политика, здравеопазването, образованието е ключово за целите на политическа партия Има такъв народ. Две години COVID-криза несъмнено оказаха много силно влияние върху повишаването на несигурността у хората, повишаването на безработицата, ако щете, доведе до по-ниско качество на образованието. Тоест един дълъг период, в който видяхме как в един момент се задъха и здравеопазването, задъха се социалната политика, задъха се образованието, защото бяхме неподготвени. Ето защо Има такъв народ поставя на няколко етапа своите политики, и те са свързани първо с краткосрочни цели, неща, които могат да бъдат направени още през първата година, неща, които са стратегически, и неща, които са дългосрочни. Ако поставим акцент върху здравеопазването, може би основният проблем, който се появи в тези две години COVID-криза, това
Това е липсата на взаимовръзка между доболничната, болничната, спешната помощ, върху което ние ще работим интензивно. Също така ще насочим усилията си към това да се насочат повече ресурси към доболничната помощ, за да може да има своевременно намиране на път към излекуването на пациента. Тоест всичко това би допринесло в посока на това, че колкото по-малко инвестираме, колкото по-малко се насочват усилията в болничната помощ, толкова по-бързо излекувани и здрави хора ще има, което ще допринесе и за възможността им за работа, за по-добро здраве. Едновременно с това ще насочим ресурс към взаимовръзката между общопрактикуващите лекари и неотложната помощ, тъй като понастоящем виждаме криза в спешната медицина, като една от причините за това е, че много от случаите биват, т.е. за обикновени неща, които могат да бъдат свършени от неотложна помощ, се викат екипи на спешната помощ, което оставя хора, които действително са в спешни състояния да чакат. Тоест, там ще работим в взаимовръзката. От друга страна, тези здравни услуги ние ще насочим и в контекста на социалната политика, тъй като без съмнение в последните години се инвестира много върху разкриването, върху работата в различните социални услуги, които предлагат цял спектър от неща, които гражданина може да се възползва, но те не винаги и не навсякъде са разположени по начин, по който посрещат потребностите именно на гражданите на съответната област, на съответното място, община. Тоест, ние ще насочим ресурс към това да бъдат разкривани и работещи социални услуги, които да посрещат необходимостите на хората, които се намират в съответното населено място. Карта на социалните услуги, нещо за което от много време се говори, но все още го няма, ще бъде предложено на нашия избирател и ще бъде свършено в случай, че имаме възможност да работим в тази посока. Едновременно с това следва да бъде работено по оптимизацията на стандартите, които са свързани с предлагането на социалните услуги, за да може оценката на човека, на групата от хора, които имат дадена потребност, да създаде след себе си един добър план, в който с достатъчно ресурс той би могъл да получи онова, от което има нужда, независимо дали става въпрос той да бъде подкрепен с посредничество и застъпничество, за да може да получи полагащата му се помощ, или да получи психологическа подкрепа, или да получи някакъв друг тип социална рехабилитация, за да може неговото качество на живот да се повиши. Тук да ви попитам нещо, което е свързано и здравеопазване, и образованието за кадрите. Видяхме, точно COVID-кризата ни показа, че ние имаме остра нужда от медицински сестри, от лекари в отделни специалности. Има ли нужда тук от промяна, от помагане на образованието в медицинските университети, специализациите на тези студенти да се подпомогнат, улеснят, за да могат те да остават тук, а да не заминават за чужбина? Разбира се, това е още една точка, която е част от нашата програма в сектор здравеопазване, и те много интензивно работят експерти, тъй като виждаме кризата и знаем, че има дефицитни специалности, което всъщност поставя обществото в един вакуум, който много, много трудно може да се организира. Да, там ще бъдат насочени нашите
нашите усилия, за да могат нашите лекари да бъдат защитени, да се повиши възможността за получаване на специализация, особено в дефицитните специалности, и там няма да се пестят средства, за да се случи това нещо, а медицинските сестри, които са всъщност част от гръбнака на здравеопазването, да могат да остават тук в България, труда им да бъде достоен и достойно възнаграден. Водим този разговор с навечерието на новата учебна година. Тя е много лична, много специална тази дата за всяко семейство, не само където има ученици, които тръгват утре на училище. Лично за вас, 15 септември, новата учебна година и проблемите, които води след себе си един такъв етап. Всъщност е много хубаво съчетанието, защото на вечерието на първия учебен ден е един много светъл празник, кръстов ден, в който всички желания се сбъдват, и всъщност ако аз имам възможността в момента да си пожелая нещо и то да ми се сбъдне на този ден, би било повишаването на качеството на образованието. Всъщност последното правителство се работеше интензивно по коалиционното споразумение, което беше сключено в началото му, но времето не достигна да се свърши всичко. На преден план излезе това, че има необходимост от немалко промени в закона за предучилищното и училищното образование, които проблеми биха редуцирали административната тежест на нашите учители, защото без съмнение те са тези, които дават пътя на нашите деца, и те са тези, които с усилията си градят бъдещето, давайки образованието. Това е ключа. И да, трепетно очакваме новата учебна година с желанието тя да бъде успешна, безпроблемна и съответно да COVID-кризата, считаме, че вече имаме уроци от предните две години и няма да се налага учениците отново да бъдат поставени в ситуации, в които да учат от вкъщи, да учат кой както свари, без това нещо да бъде цялостно и добре организирано. И що зависи от има такъв народ, то обучение в електронна среда не би имало. Образователна политика през всичките години на реформи непрекъснато се реформираше. Всеки нов министър идваше със своя екип и правеше нещо. Това, което започна министър Дянков, вие бяхте част от неговият екип. Така, има посрещна ли приемственост? Защото и в образованието, и в здравеопазването приемствеността е много важна. И като че ли това е една от грешките ни, че се забравя това? Ами, отговорът е и да, и не. Имаше неща, които бяха свършени в образованието и те бяха добре посрещнати. Неща, които бяха свързани с намаляването на административната тежест на учителите, с дигитализацията, тъй като стартира цялостно работа не ИСПО, електронната система в всички училища в страната. Имаше и неща, които не бяха приети добре. Пример мога да дам с висшето образование, което сякаш това разпределение не беше на тези 20 милиона, които станаха легендарни, не беше направено по най-правилния начин и не беше съгласувано не беше съгласувано с академичната общност, и там имаше криза в отношенията, всъщност, което доведе до урока и знанието за това, че всяко едно решение, което се случва в системата, която
касае бъдещето на страната, следва да бъде добре съгласувано. Всъщност, в средното образование, от друга страна, всичко и винаги беше съгласувано с социалните партньори. За жалост, не остана достатъчно време всичко това да поеме по пътя. Също това, което успяхме да направим, е промяна в няколко наредби. Имаше и предложение за законодателна промяна, но така или иначе то не успя да... Новите правила за директорските конкурси, какво се случи? Беше спряна наредбата? Беше спряна наредбата и съответно ще бъде спряна до произнасянето на Върховния административен съд. Наредбата за избор на директори беше стъпка в правилната посока, тъй като системата на образованието не може да бъде политизирана. Системата на образованието трябва да бъде прозрачна, директорите да бъдат избирани с оценяване на способностите им, мотивацията им. Сякаш тази наредба беше част от тези неща, които можем да наречем революция, защото до сега това не го е имало. Централизираното даване на изпита по подобие на националното външно оценяване от страна на Министерството на образованието и науката целеше да е прозрачно, да няма достъп до въпроси и всички други схеми, които ние в миналото познаваме. Директорът е ключът за всяко едно училище към това дали правилно и прозрачно ще се използват публичните средства, които са насочени към образованието. Да, тя падна, но съмненията за това падане по-настоящем са едни съмнителни основания, които бяха посочени от жалбоподателката в случая, и те ще бъдат разгледани съответно в съда. Но категорично това е стъпка в правилната посока, и ако имаме възможност от Има такъв народ, бихме надградили и с по-широкото обсъждане на начинът, по който да има възможност директорът да не бъде феодал, тъй като има места, на които директорите буквално са феодали. Т.е. дали това ще бъде посредством мандатност или посредством атестация, която ще даде възможност за промяната тогава, когато той не си върши работата. Дали това нещо ще бъде в контекста на оценяване на неговата стратегия за управление и дали това, което той планира, се случва или не, предстои да бъде обмислено. Вие казвате в едно ваше интервю, че трябва да бъде сменена порочната практика парите да следват ученика. Как да стане финансирането, така че да е справедливо и да има ресурс достатъчен? Категорично порочната практика парите следват ученика следва да бъде прекратена. Качеството на образованието е онова, което трябва да бъде финансирано. Всъщност, наша цел е да ограничим възможността от това да има училища мастодонти, в които се учи двусменен тежък режим. Тъй знаем, че едносменният режим е най-доброто решение, което е заложено така или иначе да се случи. И всяко едно постижение на ученика, участие в олимпиади, добро представяне на национално външно оценяване, различни постижения на учениците, повишаването на квалификацията на учителите, всичко това следва да бъде водещо, когато създаваме рамка за финансирането на училищата. Така или иначе, и там бяха направени някакви стъпки в изпълнение на коалиционното споразумение и има формула, която е представена и на социалните партньори, която дава добавената стойност на всяко едно училище. Тоест, начинът по който от това училище допринася този ученик да има повече знания, за което критерии са националните външни оценявания по етапи. Та,
ние бихме искали училищата да бъдат с капацитет и те да имат сигурността за това, че запълнен или не този капацитет, ще има достатъчно средства за издръжка на учителите, защото учителят, давайки всичко за нашите деца, следва да има и сигурността за това, че ще има работа, а не примерно тази година е малък приема, съответно учителя може да бъде съкратен, може да не бъде съкратен, ако има други ученици. Порочната практика, парите следват ученика, трябва да бъде прекратена. Тъй като времето напредва, можем ли в минутка да кажем и какво може да направите за рисковите групи? Защото като че ли когато говорим за социална политика е много важно. Над 10% от нашите деца попадат в рискови групи. Тук, ако трябва да говорим общо, т.е. общо... Дължник ли образованието, социалната ни система на тези семейства и деца? Длъжни са и образованието, и социалната политика да предоставят достатъчно възможност тези деца да получават подходящата услуга. Виждаме порочни практики, които ние ще прекратим. Двойно финансиране без ефект. Тоест и социална услуга получава пари за едно нещо, и образование получава пари за едно нещо, но това няма ефективност. Стандарти. Това, което е необходимо на образователната система за работа с тези групи, са стандарти. Светът е измислил достатъчно такива, за да може всяко едно състояние на детето, независимо дали говорим за деца с увреждане, деца в риск от отпадане, от принадлежни към рискова група, деца с проблемно поведение, има стандарти за работа. Ние ще въведем, ще изготвим тези стандарти, за да може техните потребности да бъдат посрещнати. Ангажимента ви към Пловдив като кандидата за депутат от 16-ти многомандатен избирателен район? Ангажиментът ми към Пловдив и на всички, на цялата ни парламентарна група, която ще бъде, е насочен към ясното ни съзнание, че икономическата столица на България, това е Пловдив, което води след себе си необходимостта да бъде инвестирано в много инфраструктурни проекти. Подобряване на транспорта, подобряване на качеството на въздуха, създаване на условия тази икономическа столица да става по-голяма и по-голяма. Може да кажете номера на бюлетината и приключваме. Гласувайте номер на бюлетина 19 и заповядайте да се запознаем в петък 19 часа на концерта на група ХАТ на центъра. Манол Манолов от Има такъв народ. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове са престъпления.